Бях забравил как се ползва тази камера. Окей, нека да се нагласиме удобно. Здравейте! Бях тагнат от ето този канал и той ме помоли да направя тага за зомби так нещо си фрът-прът. И сега ще го направя, защото реших да е във втория канал, защото защо не. Кои трима ютубери би искал да са от твоя отбор и защо? Следователно, ако ще умираме и че ще има зомби апокалипсис, най-вероятно ще искам някой да бъде изяден. И това ще бъде Емил Конрад. Емил Конрад. Никой не мога да му каже името правилно и той много се сърди. Вторият човек, който може би ще искам да бъде... Стола ми скърца. Вторият човек, който искам да участва в моя отбор, би било от Instant, защото той има мускули и той ще се справи с всичките боеве и така нататък и ще има някой, който да ме пази. Третият човек не съм сигурен кой искам да бъде. Третият човек, който най-вероятно ще искам да бъде в отбора ми, ще бъде Павел Колев, защото той е толкова космат и толкова странен. И със сигурност ще изглежда като един от тях и те няма да го разпознаят. Така че ще можем много лесно да се измъкваме от разни ситуации. Така че това са тримата. Така, следващия въпрос е: обектът, който се намира от лявата ти страна е единственото ти оръжие. Така, нещото, което е до мен е шкаф. Примерно, нека да изберем нещо интересно. Да речем, че ето това е моето оръжие, което ще ме спаси. Това е... Обърни се към камерата да видят хората. Това е интервалометър, който използвам за фотоапарата ми, който е като допълнително дистанционно, което измерва по някакъв интервал снимки и... фотографска джадже, няма да ме спаси, ще умра веднага. Какъв е твой план за оцеляване? Моят план за оцеляване е никакъв. Аз в такива моменти на апокалипсис най-вероятно ще умра първи. Определено няма да живея в свят, в който няма интернет или цивилизация или молове. Проблеми на първия свят. Малко ме заболява ръката да държа камерата. Независимо, че сигурно 100 грама, няма значение какъв съм спортист. Какво би направил, ако твоите родители се превърнат в зомбита? Чао, родители! Христо стига си писал по Viber. Колкото и ми е тъжно, че родителите ми ще се превърнат в зомбита, някакво човек трябва да се пази. А в апокалипсис най-вероятно аз ще се превърна в зомби преди тях. И човека, който ще ги е направил на зомбита, ще съм аз. Когато нещо колкото зомби апокалипсис се случи, най-вероятно по-скоро ме заключете в някоя барокамера, за да не изляза никога. Защото това е начинът, по който населението на света ще се спаси. Мисля, че трябва да оставя камерата някъде и не знам. Гушите ми вижда ли? Проблемът е, че нямам хубава светлина. Преди малко свърших с снимките на ревюто ми на Румен Циенчев, която е супер мега яка. Може да видите моето ревю, ето тук отгоре. Това беше от мен. Надявам се да ви е било невероятно интересно. Като си говорим за песни, страшно много ми харесва коледната песен на Невена и на Миро. Не съм на най-големия фен, но често казвам, това е супер добра песен. Много ме заради с коледно настроение. Просто ме накара да се чувствам много добре. Невена я обожавам, както винаги. Тя мисля, че не ме хареса особено, защото бях коментирал нейната песен преди известно време. Не е особено приятно. Но много я харесвам действително и страшно много ми харесва коледната им песен. Обикновено техните съвместни проекти се получават супер добре и този въобще чувства дали да направя ревю и на тази песен. Ако искате ми напишете в коментар да ми кажете дали искате да направя ревю и на тази песен. На мен не ми пречи, често казвам, страшно много ми харесва. Добре, не знам какво да кажа повече. В коледно настроение сте. Аз съм в много голямо коледно настроение. Мисля, че за първи път от може би 5 години или 6 години не знам. Аз съм в коледно настроение. Нямам търпение за Коледа. Нямам търпение да завали сняг най-накрая. Леле, колко искам да има сняг. Купете си тениска. Абонирайте се с мен в навсякъде. Има ги в линковете отдолу в описанието. Може да погледнете и да изброите и да изредите абсолютно всичките линкове отдолу. И да се абонирате, защото аз имам нужда. Аз съм Лиди, а това беше Хикнещиген рандом. Разбира се, че забравих нещо. Ще да тагна някой друг в тага зомби таг. Тагвам Бейби, Мирелка, Мирослава Самойлова, Тодор Разов. Трима са достатъчни. И сега приключва клипа.